Здравейте и добре дошли! Днешният таро разклад ще бъде направен с колодата Ангелско таро. Колода, която чрез своята символика ни помага да погледнем по-дълбоко към една ситуация и към емоциите, мислите и изборите, които я оформят. Преди да започнем, отделете няколко секунди само за себе си. Настанете се удобно, успокойте мислите си и си представете човека или ситуацията, за която търсите насока. Не е необходимо да казвате нищо на глас, достатъчно е да задържите намерението си в съзнанието. Това е общ колективен разклад. Възможно е част от символиката да съвпадне с вашата лична история, а друга част да не се отнася за вас. Вземете онова, което намира отклик във вашата ситуация. Размесваме картите. Нека обърнем картите и да видим какво послание носи днешния разклад. Още с първите карти се усеща, че тук не става въпрос за случайна връзка. Между двама души има силна емоционална нишка, която не е прекъсната, независимо какво се случва във външния свят. Възможно е да има дистанция, мълчание или объркване, но усещането е, че чувствата не са изчезнали. По-скоро са останали неизказани. Изглежда, че единият човек е започнал да се затваря в себе си. Вместо да говори открито, той премисля всяка ситуация, връща се към стари разговори и се пита дали е постъпил правилно. Възможно е да изпитва страх от отхвърляне или да не знае как да направи първата крачка. Отстрани това може да изглежда като безразличие, но картите подсказват, че вътрешно процесът е много по-дълбок. Другият човек вероятно вече е уморен от чакане. Има усещане, че е вложил много чувства, много надежди и е започнал да се пита дали тази връзка има бъдеще. Появява се желание да се сложи край на несигурността, защото никой не иска да живее в постоянно очакване. И точно тук разкладът започва да се променя. Сякаш настъпва момент, в който вече не може да се бяга от истината. Настъпва осъзнаване. Възможно е скоро да има разговор. Не непременно голяма драматична среща, а по-скоро искрен опит да се разбере какво всъщност чувства другият човек. Интересно е, че разкладът не показва прибързани действия. Тук няма усещане за импулсивност. Напротив, всичко се случва постепенно. За някои от вас това може да означава втори шанс. За други шанс да започнат нов етап в съществуващата си връзка. А за трети възможност да приключат с миналото и да направят място за човек, който ще бъде много по-зрял емоционално. Когато погледнем цялата подредба като едно цяло, виждаме история, която започва с чувства, преминава през съмнения и постепенно достига до яснота. Това не е разклад за окончателен край. Напротив, символиката му говори за възможност нещо да бъде излекувано, ако и двете страни са готови да бъдат честни една с друга. Ако усещате, че този разклад отразява вашата ситуация, приемете го като покана да се вгледате не само в действията на другия човек,
но и в собствените си чувства. И както винаги, в края на всяко таро четене, аз завършвам с колодата Пазители на светлината, за да дадем съвет за настоящата ситуация. Това е картата Изида, магическо проявление. На картата пише: твоите мечти, видения и цели се превръщат в реалност, не губи концентрация.